Здравейте, казвам се Петя Грудева и съм част от проекта HCare. Отговарям за координацията на пилотното обучение в България, а около мен са няколко прекрасни дами, които взеха активно участие в пилотната фаза в България. Дами, моля ви, представете се. Здравейте, казвам се Елена Христова. За мен е удоволствие да съм тук и до теб също. Всичко, което научих през това време, през тези месеци, с тези хора, с тази небезизвестна сгорен фирма, консултациите, които получих и разработените материали, смятам да приложа изключително в работата си, в ежедневието си и да помагам на близки и не толкова, на познати и непознати. Смятам, че това и на практика може да се приложи по най-добрия начин, защото обясненията в теоретичната част на материала са изключително понесени по най-разбираем и достъпен начин, с доста примери и от практиката, освен всичко останало. Относно професията продавач-консултант на хранителни добавки, интересът ми е основен, но помощни средства задължително трябва да има, за да обслужваме всички хора, т.е. и неравностойно положение дори. Така че и двете професии са страхотни. Благодаря много, Елена. Моля. Аз се казвам Зоя Иванова. Благодаря, че сме заедно. Управител съм на холистичен център в Пловдив. Всичко, което ни беше предоставено като възможност чрез това обучение и тази платформа, за мен ще бъде така изключително ценно, за да го приложа в работата си и в това да бъда полезна на колкото се може повече хора, докоснали се до дейността ми и до самата мен. Благодаря. Да ви попитам така, от вашето обучение, от вашия опит, коя беше най-полезната информация? Имаше ли нещо, което смятате, че е излишно в самото съдържание на модулите? Според мен достъпната информация, пак повтарям, нали, отваря всякакви врати на всичко, което сме знаели до сега и което може да се обогати по някакъв начин и напълно приложимо в практиката, в живота ни. Благодаря. За мен всички модули са ценни. Информацията там е изключително ценна, надграждаща всичко, което до момента поне аз така съм придобила като знания и умения, включително и това, че съм завършила икономика и в някои от модулите 5-годишното ми обучение по икономика беше систематизирано в един модул, което е прекрасно като информация, изключително сбито, синтезирано и за човек дори който няма познание по икономика ще бъде много ценно. Знанията за хранителните добавки, информацията за помощните технически средства, включително и електронния магазин за колеги, които желаят да правят бизнес и да се развиват и в тази посока. Всички модули имат една изключителна същина и ценност, която може да се приложи в ежедневието ни. Така че благодаря. Благодаря ви и аз много се радвам, че съдържанието е било полезно за вас. Смятате ли, че и други хора могат да се възползват? Вие лично на кой бихте го препоръчали? Аз специално вече имам страшно много желаещи около мен, които бих препоръчала и да се отнесат към вашата фирма. Освен всичко останало, пропуснах да кажа, че много точното определение на цялото законодателство и европейско дава толкова конкретен поглед на нещата, с какво може да разполагаме, как да го предлагаме, по какъв начин да се възползват всички от това, че това е изключително важно по повод обученията, които сме имали в предишни години. И много от познатите, дори от клиентите, с които работя в моята работа, са отворени и имат интерес. Това представлява интерес за много млади хора около мен, защото средата, в която работя, от всички възрасти, но са страшно много млади хора, които въпреки че в момента завършват висшето си образование или се обучават,
са отворени към този проект и толкова с такъв ентусиазъм говорят за всичко, което им споделям. Те разпространяват информацията, чута от мен, като ползи, които са извлекли за себе си. Чудесно. В моето битие, така да се каже, се сблъскваме в ежедневието си, в работата си с хора, които изключително се интересуват от това да се развиват. Освен това, всичките ми партньори в работата ми са хора, които се занимават с алтернативни методи, търсят възможности те да бъдат легализирани, търсят възможности всичко да бъде така направено, че да е достъпно, да е възможно. И интереса, когато съм споделяла, аз ще продължа да го правя, винаги го е имало за такъв вид обучение, имайки предвид и факта, че този вид обучение не е свързан с време, което да се отдели от деня, от ежедневието, а то може да бъде проведено в всеки един момент, когато на човек му удобно, имайки предвид как се предлага. Освен това, начинът, по който е поднесено самото обучение и самата платформа, езика, на който са представени модулите, е изключително достъпен. Т.е. за хора непрофесионалисти, за хора, които само имайки частица интерес в себе си, за тях би могло да бъде достъпно, реално и възможно. Така че аз също споделям платформата, обучението с всички хора, които са около мен и виждам интерес. Благодаря ви много за професионалната оценка. Както може да се забележи, това са две изключително мотивирани, усмихнати дами, които са подготвени и притежават необходимия опит, вече и много знания. Така че ако някой се интересува да ви намери, предполагам, че нямате нищо против да дадете информация как може да се свържи с вас. Разбира се. Добре, благодаря ви много, дами. За мен беше удоволствие да си сътрудничим през последните месеци. Пожелавам ви успех. Благодаря.